Здравейте! Днешното клипче ще е за козметично кошче. За съжаление забавих за 2 месеца клипа за кошчето, защото нямах достатъчно продукти миналия месец да го снимам, затова резултата е малко повече опаковки и затова започвам веднага. Така, изхвърлям колко лака? 2, 4, 6, 7 броя лака. Повечето лакове отиват в коша, защото са засъхнали. Изключая заздравителя на Формар, който е напълно изхабен. Останало малко надълто, но няма как да го извадя и да го използвам. Така изхвърлям 3 бели лака. 2 от тях са с тънка четка. Един заздравител Victoria Beauty, който не харесвам. Тези лакове с тънката четка на Golden Rose ги харесвам. Този е на някаква китайска, мисля, че марка беше Мина, не го харесвам. Лака на Maybelline Mini Colorama също не го харесвам. Особено пък за това, че Maybelline тефа върху животни. Това е един лак на Perfect. Мисля, че вече се е изтъркал. Харесвам лаковете на Perfect. Това лакче, да се признае, дори не съм го ползвала. И заздравителя на Formar ми хареса 4 в 1. Така и още един продукт, който използвах за ногтите си, е този спрей, спомагаш бързото съхнене на лага за ногти на Beauty Formula. Не ми хареса, не останах доволна, иначе ми хареса повече идеята за спрей, отколкото за онези течности в шишенца, пак за бързо съхнене, но не ми хареса, няма да си го купя отново, ще търся нещо друго. Видях, че има подобен спрей и на Formar. Така, балсамчетата за устни. Имах проблеми с балсамчетата за устни през този месец, затова 4 от тях отиват в коша. Така, балсама на Балея, мисля, че беше с масло от ши. Мъчих се да го изхъба и не успях. Не ми харесва ароматът му, много е тежък, но пък на някои други мои приятелки им хареса. Иначе, мисля, че аз се справяше добре на устните ми. Така, Хималая балсамът им с какао. Така, него го изхъбих до края, остана съвсем малко. Няма да си го купя отново, защото е с много твърда формула и изобщо не ми хареса консистенцията му, за разлика от другия балсам на Хималая, който беше с житни кълнове, мисля. Той ми е любимец, вече имам 2 от другия. Този балсам на йогурта в България просто съм го ползвала точно 3 пъти на устните си. Първо, не ми харесва опаковката му. Второ, този начин за изкарване на балсама чрез въртене, като стар рол-он за подмишници, не ми харесва. Освен това, после не се прибира, трябва да го бутате с ръка. И изобщо и тази елипсовидна форма не е удобна. И така той отива... Няма да отиде в коша, но ще го подаря на някого. Балсама на Алверде с череша, мисля, че беше. Виждате, и този балсам е абсолютно пълен. Той отива в коша, защото не знам, мирише хубаво на череша, но в момента, в който си го сложа на устните, нямам обяснение защо започва да ми се гади и да ми мирише на гранясъл. Затова и той ще стане подарък за някого. Така, мисля да минем към декоративната козметика. Това са едни много стари сенки. Просто не знам от кога се отиват в коша, няма да ги ползвам повече. Така, спиралата на Essence отива в коша, не съм доволна от нея. Не я препоръчвам. No Matter What. Отива в коша. Спиралата на Golden Rose, обаче жълтата е страхотна, харесвам я. Може би е втората ми най-любима спирала, след тази на Буржуа, която ползвам отскоро, цикламената. Друго нещо, което отива в коша, мисля, че е достатъчно изхъбен. В смисъл, не ми се играе повече да го подострям. Молива на Essence за вежди. Това е най-светлият цвят. Вече съм му изрязала съм му номера. С смесени впечатления съм от молива, защото е прекалено мек
като текстура много... Налага ми се може всеки път, като го ползвам да го подострим, което не ми харесва, не ми е удобно. Не мога винаги с мен да си нося острелката, когато пътувам някъде. Не се задържа целият ден на веждите, започва да остават ни дупчици и най-вероятно няма да си го купя отново. Друго, което ти е в коша, някакъв много стар фондотен мус, който дори не знам защо все още пазя. Други две неща, които ти е в коша, са два чифта очила, които не са точно козметичен продукт. Двата ми чифта очила, които щупих, за съжаление, но си купих нови. Така, друго, което отива в коша, изхабени мокри кърпички за проблемна кожа. 2 броя. Харесват ми. По 20 бройки са вътре. Струват 1 левче, което е доста ефтино. Харесват ми, защото като се прибера от някакво излизане или не искам да си мия лицето с гел и да го почиствам напълно, просто използвам кърпичките да премахна голяма част от грима. Естествено не може да премахнете целия грим с тях. Друго, което изхабих за тези 2 месеца, са 3 броя тампони за лице. Едните са на Велнея, марката на Лили, другите са Линтео. Хубави са, няма големи претенции към тампоните. Друго, което изхабих, е това тестерче на паста за зъби на Хималая, което тя е натурална отзад с зелен маркер, което ми харесва. И мисля, че ще си взема и пълния вариант на паста за зъби. Така, следващото нещо, което изхабих, е това гелче за локално третиране на пъпки на балея. Харесва ми. Справяше се, не мога да кажа, че има някакви феноменални резултати, но се справяше добре с по-проблемните места и купих си ново такова, но сякаш са сменили формулата му или не знам, имам чувство, че не действа толкова добре, но това специално ми харесваше. Така, този гел, хидратиращ гел за лице и тяло, наскоро разбрах, че и за тяло, може би ще да го изхабя напълно, ако го знаех по-добре. Това е една българска казанлъшка фирма. Това, което не ми харесва, е, че остава един мазен филм по лицето след употреба и въобще не можа да го изхъба за толкова време, така че си заминава. Айде да свършим с геловете. Така, на Beauty Formula още това е измиваш гел за лице за мазна кожа за ежедневна употреба, а това е скраб за лице. Дълбоко почистване на порите на лицето и премахване на черните точки. Така, скраба се справяше горе-долу добре, макар че беше с много фини частици. Това, което забелязах наскоро. Не знам защо си мислих, че по-едрите частици ще се справят по-добре с ексфолиацията, както на лицето, така и на тялото ми. Но пък се оказа, че продуктите с по-финни частици се справят по-добре, затова и този скраб ми харесва. Но не можа да го изхъба, срока му на годност изтече, така че го хвърлям. Измиващия гел, честно казвам, съм го ползвала толкова отдавна, че нямам никакви спомени от него, затова и него го хвърлям. А друго нещо, което изхъбих, е подхранващ лосьон за почистване на грим за очи. Така, за мен единственият тест за тези почистващи лосьони за очи е премахването на водоустойчивата спирала. Той се справяше, да кажем, 7 от 10. Такава оценка бих му дала. Харесва ми. Това, че е на Биотен, ми харесва таки много. Това, че те не тестват продукти върху животни, ми харесва. Но съм ползвала и по-добри от него и ще продължавам да търся по-добри от него. Това, което забравих да кажа, че щипе на очите. Когато попадне в очите щипе, но ако сте по-внимателни, бихте могли да го избегнете този проблем. И като цена не е много скъп. Така, други две неща, които изхабих, са прословутите маски за лице на Pure. Сега, за да си призная, като всички останали, не съм много, за разлика от всички останали, не съм много впечатлена. Това е една маска за перлена, с перлена есенция за мазна кожа е специално. Затова си я взех, исках да я пробвам. Вярно, много лесна са за употреба. Не се налага после да миете лицето си, нали, да бъркате и да се мажете с разни други неща, но пък аз не останах впечатлена. Със сигурност ще им дам още един шанс след всички тези хубави неща за тях. Просто не усетих някакъв ефект върху лицето си. Така, маската на Балея с мляко и мед.
Това е регенерираща маска. Двете са шета. Тя вътре е разделена на две части. Двете ми стигнаха за още 4 пъти. И съм доволна от тази маска. Определено бих я препоръчала. И други две неща за коса, които изхабих, са гелът за коса на Taft, фиксация 5 и фиксация 5 от лака за коса на Taft. Така от тези продукти съм доволна. За съжаление трябва да им търся заместители, защото са на марката Schwarzkopf, а тя тества върху животни. Ами и това беше от мен. Надявам се клипчето да ви е харесало и до скоро!